Казвам се Георги Бесаров Панчев. Теглото ми е 7/2 килограма. Ще се състезавам Тайм клуб, къде бой град Нова Искър. Сини хуни Перник. Синя врат в Утра Варна. QDVP. Ултразвиден. Очаквам ви на 11 декември. 18 часа в зала на Ресядата. Любими удар ми е кушет и опърката. Любими удар ми е лявото круше. Много хора имат любими боксери, но моят любим боксер съм аз. Аз ще ви чакам на ринга и обещаваме зрелище. Ще се видим на ринга. За да победиме заедно. И да видите моят вълшебен удар. Ще гледате един хубав бокс. За да ви покажем лескарския дух. Ще бъде голямо зрелище и шоу. Гледайте бокс. Ще заваляваме заедно.